Здравейте, уважаеми сънародници! Вчера трябваше да започне заседанието на съвместната група между Министерския съвет и Възраждане, която трябваше да разгледа всички положителни и отрицателни страни на зеления сертификат. Групата започна работа, която продължи цели 15 минути. В интерес на истината все съм очаквал, но не съм очаквал, че причината, поради която ще бъде разтурена работата ни, ще бъде за това, че от страна на представителите на Кирил Петков са заявили, че не искат да бъдат снимани. Предполагам, някои от вас може да са го гледали в моята страница, защото така или иначе то се излъчва на живо. Оказа се, че явно в Министерския съвет са свикнали да вземат решенията си тайно, скрито, не публично, въпреки че когато започнаха преговорите за съставяне на настоящото правителство, се декларираше точно обратното. Даже ако помните, преговорите се провеждаха в мола, излъчваха се на живо, всички кръгове от разговори там бяха надлежно показани пред всички. Сега, аз поне от вчерашната случка си правя два извода. Или промяната е продължила и вече не смятат, че трябва да се излъчва на живо всичко, което се случва, макар че в конкретния случай там не ставаше дума за някакви секретни разговори, а просто за обсъждане на вече достатъчно публични факти. Само че от професионалисти и специалисти, не от политици, точно поради тази причина и аз не бях вътре в групата. Или другият извод е, че още на времето, когато са започнали преговорите миналата година в МОЛА, те са били направени само за хвърляне на прах в очите на хората. Защото се оказва, че преговори за съставяне на правителство могат да се правят публично, но работна група за зеления сертификат няма как да бъде съставена така и да работи така, че да се вижда абсолютно всичко. При условие, че пак повтарям, нямаше абсолютно никакви тайни в нея. Вчера говорих с професор Радка Аргирова, която е съветника на министър-председателя Петков и която състави групата от страна на Министерския съвет. Тя ми каза, че нейното мнение е, че не трябва да продължи работата на групата, защото няма смисъл. Аз се помолих да разговаря с министър-председателя, да видим дали той споделя нейното мнение. Тя каза, че задължително ще разговаря с него и че след това ще се обади. Не се обадила все още и не знам какво ще се случи, но знам следното нещо. За съжаление, в нашата страна всичко продължава да се случва навъпреки и напук. Аз никога не съм се притеснявал нито от нападките срещу мен, нито от многобройните клевети, особено които, между другото, последните няколко седмици се засилиха изключително много във връзка с това, че нашата позиция на Възраждане става все по-силна, все по-ярко отстоявана и все по-силно подкрепена от хората в държавата. Поради тази причина управляващите по стар свой навик. Явно тук поне промяната не е започнала, даже пък камо ли да продължава, започнаха една много сериозна клеветническа кампания. Не само срещу мен, но и срещу Възраждане като цяло. Нищо ново, мен това не ме притеснява. Не ме кара да се страхувам, уважаеми сънародници, поради простата причина, че знам срещу какво съм изправен. Обаче от срещната страна очевидно изпитват страх. И знаете ли от какво изпитват страх? От вас изпитват страх. Изпитват страх, когато се види реално всъщност как и по какъв начин се вземат решенията. Ще се види реално как основанията на тази страна за зеления сертификат са абсолютно излишни, фалшиви и неверни. Ще се види как цялата тази дискриминационна мярка има една единствена цел и те даже вече не я крият. Самата професор Аргирова го каза по телевизията. Зеления сертификат има за цел да ви накара да се вакцинирате колкото се може повече, принудително, все още не задължително. Той нито предпазва от заразяване, нито предпазва от разболяване, нито предпазва от разпространяване на всички тези вируси, които според официалната пропаганда пълзят из нашето общество. Аз лично от тук насетне се колебая как трябва да постъпим. Защото ние показахме конструктивен диалог. Ние показахме, че можем да бъдем изключително диалогични.
ние ясно заявихме, че сме готови да разговаряме с нашите опоненти. Защото в конкретния случай и ние и те, всички ние твърдим едно и също, че мислим доброто на българския народ. Обаче, когато дойде момента на истината и трябваше да се видят всички тези доводи за и против, оказа се, че май не мислим всъщност еднакво. Или може би някой се страхува. Как да постъпим в тази ситуация? От една страна, най-лесното решение е да продължим с протестите. Държавата ни не се намира в добро състояние. В момента огромната част от хората получават сметки за ток, които са чудовищни. Аз непрекъснато съм информиран, да не кажа буквално заливан от информация за това как реално в момента хората избират между това дали да се нахранят или да си платят сметката за ток. Да не говорим, че все още сме в средата на зимата. Те първа предстоят много сериозните януарски сметки и февруарските сметки. Да не говорим, че ако пък и март месец се окаже доста студен, ще бъде изключително тежко и трудно за всеки един от нас. От друга страна, ние с нашия пример, който дадохме в Народното събрание, ясно и категорично заявихме следното нещо. Не бива да се спазват тези ограничителни мерки. Те са неефикасни, те са вредни. Те не само вредят на физическото, но и на финансовото здраве на всеки един от нас. Защото единственото, до което може да ни докарате, освен да ни вкарат в някоя принудителна карантина, както аз бях в карантина заради председателя на Народно събрание, който твърдеше, че е болен, аз и до сега не съм уверен в обратното. И до сега не съм уверен в това, но съвсем здрав човек като мен, 7 дена беше принуден да стои в карантина. Междувременно, затова се плащат болнични. Болничните в момента източват бюджета по един изключително неприятен начин и това се прави, забележете, не от хората, се прави от самата държава, която е въвела тези правила. За болнични се плащат вече стотици милиони. Преразходът бюджета е огромен, но пък, както се знае, хората, които в момента ни управляват, не се преценяват от това. Видно е защо. Защото имаме дефицит, т.е. имаме излишък в бюджета, а излишъка, знаете ли откъде е? От високите сметки за ток. Сега ще ви обясня. На всяка една сметка за ток има начислено 20% ДДС. С скока на цените на тока, с скока на сметките, скача и съответно платеното ДДС. Това означава, че в момента държавата печели, държавният бюджет печели от това, че предприемачите буквално са на ръба на оцеляването, а една голяма част от българския народ в момента страда заради това, че трудно може да се плати сметките за ток. Но бюджета се пълни. От тази гледна точка съвсем спокойно могат да си позволят управляващите да изкарат, както се казва, може и една трета от работната сила в болничен, за да може след това да си плащат с парите, които са прибрали пак от същите тези болни хора. Разбирате ли какъв порочен кръг е това?